Прекрасни, прекрасни, наистина страхотно настроение ни създадохте. Art Tech Classic, дами и господа. И сега, дойде ред за играта. Има ли деца, които искат да дойдат на сцената? 5 деца ми трябват. Бързичко при мен на сцената ще изиграем първата игра с награди. Оп, една госпожица, здравей, заповядай. Така, първото дете е тук. Второто дете дойде. Хайде, бързо, третото момиченце. Така, четвъртото. Пипи, помогни ми да ги нареди в една редичка. Ето, сега ще ви кажа какво ще прави. Хайде, младеж, заповядай на сцената. Заповядай, друго дете. Аз ще помагам, ти си най-маличка. На колко ми ли си ти? Ще ми кажеш? Добре, няма да те питам, това е неудобен въпрос за жени, аз пък как питам. Така, Пипи раздава по един балон на всяко дете. И като кажа старт, надуваме балоните. И като кажа стоп, сядате върху тях и трябва да ги спукате. Готови ли сте? Още един балон ни трябва. Още един балон имаме ли? Още един балон, да. Няма значение цвета. Важното е балон да има. Ето. Сега, лъпнете балоните, да не губим време. И като кажа старт, надуваме и после стоп, сядаме върху тях. Готови ли сте? И старт! Надувай, надувай, надувай! Балона, надува се балона, надува се да гръмне. Я да видим сега. Давай, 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 давай. Стоп! Айде сега сяда отгоре върху тях. Пукай балона. Сядайте бързо. Бомбоната ми, ти забрави да надуеш балона ли, какво стана? Леле! Аз мисля да не давам награди само на тези, които спечелиха и първи пукнаха, ами на всички деца. Какво ще кажете? Хайде, Пипи, награди за всичките ни участници! Аплодисменти! Аплодисменти! Страхотно! Сега ще си похапнете едни сладки работи, защото много смело се проявихте на нашата сцена. Слизаме и получавате награди, аплодисменти за нашите първи престрашили се да излязат на голямата, страшната сцена. Така, Пипи им връчва. Така, ако на някой му стане лошо, е там е линейката да потърси помощ. Аз викам да не даваме, да не стигаме до там. През сцената ли ще слезе детето? Внимаваме, внимаваме. Слушам какво има. А, викате си внучката. Коя е вашата внучка? Айде при дядо, при мама. Така. И приятели, сега ще чакаем едно прекрасно момиче. Елена! Елена, какви си? Сега ти бъде на сцената, а вие ще я аплодирате, защото тя е малка, но много талантлива. Хайде, Елена, какво ще се спееш? Ще се натър, коя ето ли беше? Айде, това ми е знак, какво беше се на Наталя, възмите на Наталя.
можем да поразсъждаваме малко повече на това. 1 юни е обявен първоначално в източния блок и по-точно у тези страни, които са се стремели да определят себе си като социалистически. 1 юни е бил определен като ден на закрила над детето. И много е интересно, че всъщност 1 юни е свързан с воюването, 1 юни е свързан с войната и това, че децата трябва да бъдат пазни по време на война и съответно след военно време. А 1 юни после бива наричан просто ден на детето и в доста страни до момента, бившия източен блок, 1 юни е датата на празника на децата, но всъщност какво точно празнуваме? От какво имаме да закриляме децата? Децата си, и аз бих казал също децата, не само децата ни, а и себе си като деца. Деца в това общество, деца като вечните деца, деца като деца в съзнанието си, деца като потенциала, мечтите, които можехме да имаме. И когато разделяме децата на деца и възрастни, кои всъщност са децата? Едно от определенията за дете е лице под 18 годишна възраст. Официално всички, които не са навършили пълнолетие, са деца, така че това е празник на всички тях. Но какво още са децата и какво точно е закрилата? И така, всичко е започнало като закрила за физическия живот и съответно възстановяването на нормалния социален живот на децата, особено тези, които са били лишени от покрив над главата си, съответно от семействата си, от социална, национална принадлежност, от идентичност. А сега 60-70 години, 80 години по-късно, какво си говорим всъщност? Какво празнуваме всъщност? И така, имаме базово ниво и оцеляването, покрива над главата и съответно правото на живот и съответно на здрав живот. Това е свързано с конвенцията, с хартата, правата на детето, според Обединените нации, съответно това, за което се грижи ЮНИЦЕФ. Под 6 артикул, 6 статия, ние имаме това право на щастлив живот, което започва с базовите нужди на децата и именно това е правото на здраве, на физическо здраве, на оцеляване на живот. Ние трябва да закриляме живота на децата си и естествено децата ни са нашето продължение. Но децата са и нашето наследство и то не е само на физически план. Практически съвсем доскоро ние бяхме деца, нали така, всички ние пълнолетни, всички ние, които сме родители. И съответно, ако продължим да се изкачваме нагоре, естествено всяко дете има право на храна, има право на по-нататък на общуване, на социални контакти и това имаме да закриляме. Имаме да закриляме, нека да го наречем, здравия образ на живот, начин на живот на децата ни в физически аспект, да пазим телата им, да пазим здравето им като едно от най-важните неща, които имаме да правим, е да пазим културата на здраве, културата на уважение към живота. У самите тях, не само ние да ги пазим, да ги научим те да се пазят, да пазят околните, да пазят здравето си от гледна точка, например, на хранене, от гледна точка на хигиена, от гледна точка на добро здраве, от гледна точка на спорт. Едно от нещата, за които ние толкова много държим, децата да спортуват автономно, да се движат автономно, да могат да наглеждат собственото си здраве автономно, да знаят, че превенцията и поддръжката на добрия живот и доброто здраве е тяхно право и тяхно задължение. Ние им го дължим като техни родители или като социални работници, като правителствени и неправителствени организации, но и те си го дължат на себе си. И тук няма нисък предел. Аз говоря с собственици и деца в организацията ни, в Фондация Деца на България, ние говорим с децата на доброволците, на спонсори, учителите, родители, на всички тези, които участват в кампаниите ни. Няма значение дали детето е на 4 или на 6 години, то разбира, дори на 3 разбира. Хей, ти трябва да пазиш собствения си живот, ти трябва да пазиш собствената си диета, фигура, здраве, ти трябва да се грижи за целостта на другите и това е етика. Етиката е култура от най-ранно детство. Ние имаме да пазим това. След това общуването помежду ни, в крайна сметка е въпрос на реципрочност. И една от задачите ни във връзка с 1 юни, ние имаме да закриляме културата на децата ни, философията на живот. И
това е толкова важно. Културата на общуването, на споделянето, на семейното щастие, на изразяването, на творчеството. И съответно, изкачвайки се нагоре, нашите деца нямат просто да бъдат закриени физически. Да, това е много важно, това е основата на пирамидата, но после ние имаме да ги закриеме емоционално. Децата ни би трябвало да са в добро психично здраве. Те би трябвало да са щастливи, те би трябвало да са в мир, в баланс. Те би трябвало да знаят как да пазят мира си. Мира в ума си, да имат наистина щастливо детство. Не просто да ги водим по молове и съответно по паркове и да им купуваме неща или да се откупваме с някакъв вид почерпки. Не, за нас е важно ние да им дадем закрилата, да им дадем достоинството и естествено да им дадем пълномощията те самите да знаят, че са автономно отговорни и за собствения си отново емоционален свят. Не просто оцеляване, а добруване, процъфтяване и съответно да се грижат за другите, защото какъв е смисъл от една егоистична култура, в която в крайна сметка тези, които сега възприемат себе си като деца, много скоро ще бъдат родители, ако те са свикнали да бъдат само обект на някакъв вид права. Какво? Те после като възрастни ще станат обект на задължения? И всъщност двете не се свързват. Ами ние сме субект на права и на задължения. Тоест, ние имаме не само да получаваме, ние имаме и да даваме на околните. И на това се крепи цялото ни общество. Ние имаме какво? Имаме да пазим щастието си, имаме да го увеличаваме. Децата трябва да разбират това. Когато четете конвенцията, например, за правата на детето, ще видите отново, че става въпрос за това какво възрастните да правят за децата. Какво богатите или напредналите страни да правят за бедните и недоразвитите. Окей, а обратното? И обратното също, нали така? Това е въпрос на интеракция между възрастните и децата. Интелектуалната закрива на детето. Децата да разбират всичко това. Ние да ги третираме като пълноценни хора. Да, ние разбираме, че те нямат нашите отговорности, но това не означава да ни им гласуваме доверие. Това не означава да не ги възпитаваме като отговорни, наистина граждани, жители, хора, които упражняват правото си на глас, хора, които упражняват правото си на пълноценно творение на свят. В крайна сметка децата ни са такива. И те дълги години са център на нашия живот, те са център на нашия фокус. Ние ориентираме ежедневието си заради тях. По преден начин ние ориентираме по някакъв професионалното си развитие, кариерата си, решенията, които взимаме гледна точка на жилища, на инвестиции, на планиране, изобщо на финансови потоци, спестяване, поведението ни социално, е направено така, че да осигурява едно поле на защита и съответно възможности за развитие на тези деца. Но аз бих казал, а какъв е смисъл от всичко това, ако ние сме прекъснани връзката с децата? Връзката с децата, защото ние се стремим материално да ги обезпечаваме и да им създаваме всички тези неща, които смятаме за нужни, но не комуникираме с тях това. То идва по подразбиране. Един ден те го взимат и просто изчезват някъде. Защо говоря за това? Защото освен с деца, последните 12 няма години ние работим с възрастни хора, в старчески домове, в хосписи, хора, които са на края на живота си. Имам едно много интересно наблюдение. Първо, чисто психологически, те много често се чувстват като деца. Те са раними, те се обиждат. Но едно от най-важните неща, всички възрастни хора, които са изключително ценни, не просто да прекараш време с тях, а те общуват с теб и ти дават житейската си мъдрост. След 80 годишен, 90 годишен живот на тази земя, те ти казват, най-голямата ни грешка е, че не възпитахме достатъчно добре децата си. Че не им дадохме да разберат, че ние също се нуждаем от тях, че е време и че трябва да споделяме ресурса си, че имаме съответно да се уважаваме взаимно, защото ето сега ние сме по домовете, а старческите те живеят понякога в нашите апартаменти, с нашите пари, те са възпитани от нас, но нямат време за нас, нямат желание да общуваме, нямат ресурси за нас и разчитат, че вече някой друг медицински персонал или държавата се грижи за нас. И това е много тъжно, защото ние нямаме общуването помежду си. Ако имаме нещо, което трябва да поправим, ние възрастните, ако можехме да поправим, бихме поправили, то е точно това знание, възпитанието на собствените ни деца. И не, че децата ни са лоши, напротив, те са чудесни деца, лидери.
Те са хора успешни в живота, те са родители също. Но ние имаме една такава култура в България, може би и по света. Моя опит също показва да сме фокусирани върху бъдещето и върху това, което идва. Но не мислим, че много скоро настоящето ни ще бъде това бъдеще. Не мислим, че миналото ни също някога е било бъдеще. И защо малко ни се къса тази идея за старото, новото, това, което е в момента и че те би трябвало да са хармония и постоянна връзка и някой трябва да го мисли. Не просто някой, ние всички имаме да го мислим едновременно. Бабите, дядовците, родителите и така иначе ние всички, децата, ние всички сме съучастници или участници в този процес и това е толкова важно. И последно ще завърша с духовната защита. Крайна сметка, освен емоционална, интелектуална защита, социална защита, освен физическа, материална, финансова защита, да ние имаме да защитим най-вече духа. Хората искат да проповядват. Духа на децата си. Децата като дух, да, да запазят детското, но също духа. В крайна сметка децата са духовни същества. Защо са толкова важни за обществото ни децата? Само защото ще направят така, че сградния фонд, примерно инфраструктурата, да, пътна или електроснабдяваща или водоснабдяваща, какво те просто ще направят така, че някой да се грижи за материалната база, а те ще наследят само материално. Като се замислите, всеки от нас инвестира най-доброто си желание в децата си. Всичките ни мечти отиват в децата ни. Всички пропуснати ползи, ние искаме те да не ги пропуснат. Всички надежди, цялата ни вяра инвестирана в децата ни. В момента, в който ние създаваме семейства, че това е целият ни проект за свят, ето това означава всъщност. Децата на всеки един от нас, независимо дали сме 800-та година, 1900-та година, 2015-та година, че това всъщност е нашата духовна надежда. И не искам да говоря на ниво на религия или на духовност, но в крайна сметка това е надеждата на всяко човешко същество, може би на всяко животно също, на всяко живо същество за спасение. В крайна сметка ние всички създаваме семейства, защото вярваме, че онова, което ще дойде след нас, ще ни освободи от всички проблеми, финансови, материални, социални. Ние всички вярваме, че утрешният ден ще е по-добър. И децата ни въплащават тази вяра. И тук не е необходимо да влизаме в някакви мистификации. Не, напротив, всеки от нас разчита на това. Но за това трябва приемственост. И така духовната закрива. Децата са нашия дух. Не само материално имаме да ги обезпечаваме, не само материално имаме да ги развиваме и да им даваме прогреса и да им го осигуряваме. Да ние имаме да им осигуряваме духовния прогрес. Ако забравим за това или го оставим за времето, когато станем на 70, 80 или те, когато станат достатъчно големи, се оказва, че за това не е имало време и че никога няма да има време. Тоест, за духовното ни развитие, духовната закрива на децата, децата като духовна цялост, като духовен потенциал, ние трябва да се грижим през цялото време. И така 1 юни е и деня за духовна защита. И ние трябва да разбираме, че децата ни са самото ни спасение. Те са ни наследството. И пак казвам, не просто материално или финансово, но те би трябвало като дух и философия да могат да изповядват нашите не просто идеали и ценности, но общуването ни по въпроса и желанието те също да са пълноценни участници, а не те да разрушават или да забравят или да зарязват, за да могат после да правят своето нещо. И ние всички сме били там. И ние всички знаем какво означава да чакаш да дойде твоето време, за да си направиш ти твоето нещо. 1 юни е ден да се замислим на всичко това. И специално благодаря на всички онези от вас, които се стремят освен да помагат на физическо ниво, на материално ниво, онези от вас, които помагате на бедните, маргинализираните, специално благодаря на всички онези вас, които свързвате всичко това с философията, с културата, с изкуствата, с изразяването и с духовността. Защото ние имаме нужда от интегрално детство, имаме нужда от интегрално общество. И да не забравяме отново, че тези, които са деца, сега много скоро ще бъдат родители и прародители. Някой трябва да мисли всичко това едновременно, заедно, постоянно. Не някой, не просто един, не единици, повечето и всички. Само така ще успеем. Честит 1 юни!